Ja ще виж. Пияници, шо е? Ой, Петър го хвърли с други. Аз те викам, за кутя не ме предадеш ли от двора да ме ставиш, бе. Виктор? Бе, бе, не го снимай, бе. Бе, не го снимай, бе. Не го. Бе, Кажа. То педерчината. То шекерчината. Ти кажа нещо. То женска, знаеш, що трябва да правиш? Я женска една Ада ми казва, знаеш. То има тук тютек, пая, знаеш. О, мене, бе. Абе, сагаш да изсеявам сега? сега ще изсеявам сега. Я ти сеявам сега. Бегай. Ти сеявам, ще кажам, ти мали. Мой курво една, мой кого ти. Еве ми е песната моя, бе. Guns N' Roses, не ме викай майко. Ти женаш. Ой, бе, се изпука, бе. Сега ще се явам? Кажи ми kako си вика, бе. Кажи ки се явам, не ми лупе телефона да си го искаш. Го да поваш, жена. Да, бе, яви се сега. Айде, живи, да се качам от сгора, айде. Айде, баба. Я. Нещо и правил съм. Нещо и правил. Сагаш да изсеявам сега. Еми, аз ги сявам, бе. Ама не, мислям по кредит, няма ги сявам. Не бе, сега ти сеям, че. Не бе, дай, я ти сявам сега, кажи. Не бе, то. Не бе, то. Чекай. Абе, не нашвалей като не забърга да ти сявиш. Сега ще видиш. Айде, айде да видам. Айде. Ало! Айде. Ай, сила. Не бе, другари, пия. Що правиш? Добре бе? Не бе, едно пиво. Не. Само една? Добре бе, ти си силна, май. А? Да бе, и аз се сакам тебе, да. И аз се сакам. Ваш, айде. Добре бе, нема виж, айде, ти си силна, май. Айде, чао. Дай ми го броят, бе. Брат ме боли стомах и Слушай, бе, не мора да си силна. кажи ми го броят, бе, я да изсеявам. Да видиш kako се отделка с брои. Кажи ми го броят, бе. Кажи ми го, айде. Да видиш kako се прави, бе, айде. 076, айде. 925, 190, така? Сега ще видиш ти, айде. Гад. Айде, сега ще видиш, айде. Айде, доста, бе, сега ще видиш kako се сбъри с онезе, бе. Сега ще отър му пишки мътър. Кай си, бе, злато? Абе, що да правам, бе? Ме наговоря, аз викам другари, бе, извини злато, ама знаеш. Не можем да ги отбивам, злато ще ги избъркам. За тебе е вече, ветувам злато, ще ги избъркам. Ветувам злато, бе. Ветувам дека ще ги избъркам, бе. Ова нема да ми се повтори дека съм жив више, злато, ама злато ветувам, ветувам. Бе, ветувам дека майка ти да му разкине, викам на татко ми дека ако не ги избъркам, ветувам, така, злато, я те сакам, айде, злато, чао. Кишче, злато. Кишчиня, Не кишчиня. злато, доста бе, ти суде бойка ми не ми кажува. Кишчина, бе, брат. Кишчина. Така, злато, айде, злато, чао. Гледаш, бе, гледаш kako се преси девойка му, бе. Абе, сме му пичко, мада. Onda ti je. Гледаш